Никога не знам какво се почва. Срещу Мелегиор дали E или Q. Това ще почне Ако ме изчеласте, значи Q е бил правилният избор. Тук можеш и да ладна. Ладна, няма знам къде бе. Ето. Обичам трети лео ганкове. Това е втори ганг. Добре. Дианата, nowhere to be seen. Бе. Още един път, айде. Не ми е оставя, нали? Трябваше да я вземе. Трябваше това гнусно животно да я вземе. Вижда, че е Сигнайт. Вижда, че е Сигнайт. Но не. Охо, бе, 8 ганг. Браво. О, и Джак се е тук. Вау. Това е невероятно. Трябва ти да си ладна в задника. Бе, здрасти. Това е шестия ганг на Брайер. By the way, и ако някой ми каже, че трябва да играе пасивно, може би ще опре пистолет до главата, но и на семейството му също. Добре, ще играе дефанзивно, ще стоя тук. Да правят каквото искат. Окей, няма телепорт. Може би това ми е единствения window да пушвам. Всъщност не... добре, няма. Бах ти изненадата. Що не се бети в газа? Значи има... Брат, не му повярвам, има гръб, Дианата ги би и Брайер стои в храста, просто стои в храста. Тя нищо не бе, тя просто стои в храста и чака. Мене. Бах ти игрите, честно. Бах тъпата лига, бах тъпата лига. Ти защо отна Брайер, а? Не мога да спусна W, не мога да спусна Q-то, не мога да спусна нищо, нашите бягат, Бранда се едно, не знам кой го се едно го гони. Брат, вие сте бати олигофрените, наистина. Как Бранда? Бранда има ult, нали осъзнава, че Бранда има ult? Вау, Бранда, вау. Представям ви отбора ми. Fucking no. Смейте се колкото иска, че съм 0-5, но аз играя с това. В смисъл, не знам. Самоубийца. Наистина, тегли куршума. Не, че има файда, тя вече фидната на гъсте, че да я убием пак. Бягай, бе, го пак. Виждате и пак се опитва маганква. Да, срендвай. Да, игра. Даже когато може да не ме уби, Брайер пак иска да ме уби. Как са маганкнали? Буквално 8 пъти. Не, какви 8 пъти? Буквално 15 пъти. И бота е 1.010. Значи, как така? Бота е 0.10. Като мене маганкват, бота е 0.10. Каква е тая игра? Кера няма ult. Защо? Няма да играе. Няма да играе. Майко, наистина се надявам Дианата да е блъсти някакъв огромен автобус. Сега идвам да помогна, брат.
Естествено, че няма да я взема. Бранда, просто е така. На уейва. Супер, брат, аз бях там. Бях там да помогна, ай сега се самоуби, идиот. Да бе, ще ме стигнеш, да бе. Браво, така. Добре, като изключим, че изтропахме всичко от покева докато има ult, няма проблем. Кога е следващия сендър роб? Не може направо. Как върви, ле? Кое върви? Той е в инвалидна количка, не върви. Виж го! Виж го, брат! Кое върви? Как да върви? Как да върви като изчупени крака? Май нямам търпение да приключи играта да изтегля шибания вод. Следите ги да правят марони и да пушват. И това е Джак 16 лева. Тите тапаци няма да са реннат. Мисля, едно 15 бота. Няма да са ренни. Никога няма почне. Супер, добре, че не се реннахме между другото. Не съм слаб бол, че не се реннахме. Ай, стига, брат, моля се, бе. Все едно участвам в някакъв филм на Jackass, наистина. Това е Jackass филма. Да, но. А той този даже беше АФК. От тапак. Той излезе, защото ще мисли, че загубихме. Ама не, наши са опълчениците на шипка, очевидно. Най-накрая го взех този Twitch, майка му шипа. Какво ще обърнат? Те не могат да се обърнат, всичките са 800 кг свини. Не могат на 100 да се обърнат. Вижте сега само. Какво се случи тая игра? Тъй. Отиваме, вижте сега какво става. Бъв. Така. Тъй. Ще се разходя като пълен молник додолу. Така. И познай сега къде отива. Идваме на мида. Тъй. Първи ганг. Неуспешен. Връщаме се в джунглата. Правим бъв. И къде отиваме? Нека да отгатнем. Отиваме на мида. Втори ганг неуспешен. Така, правим скътъл. Къде отиваме? На мида. Така. Ще умре ли? Въпрос за 10 000 лева. Бая ще умре ли сега от шибания ми игнайт? Да или не? Дианата. Флашкил. Флашна ли? Не е флашна. Окей. 3 ганка на мида. Бая се разпалва. Кръкс. Патки. На мида. Ред. На мида. Ще ви кажа как продължава историята по същия начин. Дианата през това цялото време, не знам къде е ганква. Ганкна един път на топа. Бота, не е ганква на бота, защото бота в момента са 0-4. Ядат салама. И това е. И от тук ганковете продължават, не са спирали. Аз тук почна да стоя тук и получавам някакви утре постоянно. Ако и тази игра е така, директно бия копчето на стрима и отивам с тях. Никакъв шанс да преживея третата кариера. Той има ли игнайт? Няма. Добре, докато му набивам така нещата. Добре, окей, оцеляхме първия. Само да оцелим следващите 15. Трябва да го чакам той да пушне към мене, защото Дианата ще се... Дианата е на бота, добре.
Щом Дианата ме бота, това е добър момент да изпусна 2 фарм, обаче да си ладна, за да ня... си киш бобое си. Няма да се оправдавам с това, че дигна левел, но може ще го изиграя по-добре. Няма да играе лига. Няма да играе лига, наистина няма да играе лига. Какво става, брат? Мисля, че съм си запенал туел. По-добре да не качвам дивизии. Да, вече наистина не мога да го убия. Да видим той дали може да ме уби под плота. Може и да успее. Не мога го утна, има такова. Има ут. Но наистина убиха ли Гайна? Не знам, дано да са го убили, защото мастерито лейн ганква топа, докато Азир перма пушва. О. Добре, че... не го взех, естествено, че не го взех. Как ще го взема аз? Аз никога не вземам кила. Аз винаги играя аз сол саппорт. Стиг пъти на също. Оцелвам с кюй го убивам, не го оцелвам, не го убивам. Много блъска вече, много блъска, нищо не мога да направя. Виж го бе, брат! What the fuck? Брат, той е направил смачка. Брат, пак не го взех. Какво става, е? Нищо. Ще ги вземат, нали? Брат, Дианата има 7 кила. Добре. Какво добре? Изобщо не е добре. Значи Атрокса яде яко салама от Гаен, аз имам яко салама от Азир. Мастерито е супер сквиши, Дианата го ваншотва. Брат, тъмът ти видях клипа, мега смях. На тебе те е смешно, ама на мен ми се плаче. Той защо утна, бе, брат? Стойте зад стената, бе. О, ние сме мега мъртви. Брат, сега така. Добре сега, аз съм виновен, честно. Аз съм виновен. То даже не е до оправдаването, брат. С какви хора игра? Защо не дойде? Сега ще получи един ноут в главата. Аз съм виновен. My bad. Защо, бе, брат? Защо две неща? Защо обърнахме Леоната и оставихме Дианата просто да мине? Едно. Две, защо Мастер умира на топа? Оцеля, бе, малумник. Трябва да лайф си от нещо. Не можа да утна.
Аз съм виновен. Аз съм виновен за цялата игра. Аз съм виновен. Очевидно аз съм виновен. Няма да се отказваме. Не знам дали може да направим 3 загуби за една вечер. Не знам дали може да направим 5 загуби за една вечер. И лигата решава да ма трола да играе джунгъл. Анаироник това ще е по-лесно. Анаироник ще е по-лесно. От това да играе ясно. Между другото ме за да имаме Ренектон. Повече пъти в които имаме Ренектон, ем го изсипа търли, ем е пълен буклук лейт гейм. Това ще е добрата игра за клипа. В смисъл. Да. Стига. Браво, Зори. Гордееш се със себе си. Сега ако не ти скъсам газа от ганкове. Кой умея Ренектона? Да, както очаквах. Браво, Зори. Добре, че ми взе кампа. Другофрен. Добре, сега сериозни ли сме? Are we dead ass? Чакай. Are we fucking dead ass? Айде. Топ. Бихме ли предната изтопалчика на Фануса? Добре. Юмито не иска ли да ми скочи на мене нещо? Няма мана! Убива... Няма мана. Толкова е лесно. Предих, че паднете и аз така си ми се сеташ на издумка като животно. Не, лут. Аз. Защо се връзвам? Пингвам му. Да не го прави и после аз сам се набивам. Пингвам му да не го прави и аз го правя. Вървя срещу себе си, разбирате? Трябва да фармиш повече. Повярвай ми, ако фармих повече тази игра, вече ще е приключила. Аз ще умре ли? Да. Уф. Добре. Те не ще да умре. Ами, трябваше да опитаме. Сега те без това разбива базата. Сигурно те се чувстват с отбойниците ми като играе Ясо, както в момента Ренектона се чувства. Но аз не знаех, че не трябва да имаме Ренектон. Защото Ренектон в фиайте ми има... Вау, той си е взел... Еклипс. Сега ще кажете, то на Ренектон трябва да вземеш Еклипс. Не, брат. Когато ядеш салама 24/7 и те ланшотват, не е задължително да вземеш Еклипс. Има и други айтеми. Къде са всички, бе, брат? Защо съм сам? Джарван... Ренектона какво говори, бе, брат?
Той е нормален ли? Бати от копеле, честно. Сигурно и за това съм виновен. Ама не, за това няма да съм виновен, защото това приключи добре. Не трябва... Добре. Ренектон отказва да дойде до дракона. Брат, би дракона! Какво правят? Защо не бием барона, Ебать капаците. Защо просто не приключихме барона? Дайте просто да отидем за дракон. Моля ви, браво. Вижте, кучетата идват. Добре, обръщаме ги тук. С кулите. Просто да видим кулите. Добре, аз умеях, няма значение. Печелим. Защо аз би миньоните? Защо аз ще регави? Има Господ. И това мръсно куче е нектон спечели. Той е бездарен глупак.